Давай, Валя! Е, сега като те фърли този животно и ще видиш. Търти леба! Търти леба! 30 лева за нищо, Валя. Айде! Моника, какво правиш това? Моника, давай! Подкарай този кол. Айде, айде, бочи. Моника, аре бе! Какво стана сега? Дигни му малко това, бе. Сега с краката малко, с краката. Давай. С краката, по-силно. Валя. Айде. Давай, Гошка. Браво, Гошка. Какво стана, Моника? Да, браво, Гошка. Ейш, как ти отива само? Виж на Гошката как му отива коня. Чакай, как ще седеш? Не се ядосай. Да, до тук. Той е там се ходи, нататъка. Кай го доведем, той не иска на една крачка. Чакай, ще тръгнат другите и ще тръгне. Сега като тръгнат всичките и тръгва и той. Чакай сега, ти къде да вървиш? Давай, Милена! Моника, давай! Валя, аз съм от коня. Той на видеоклип. Бобка. Една кълбойска шапка, една лечка и... Айде! Няма да го карате да го опираш от това. Да, няма шанс, Миленче. Айде, Бочи. Айде. Айде, какво айде, ти да го рулям? Тръгна, Боби, дръж си това. Първи го! Тръгна, дръж си. Любовен звук, Валя. Давай. Видя ли, че тръгва? Ето това е била далаверата, всички да върнат. Айде, Моне. Нашите коне къде са? Моника, давай. Виж.